Здравейте, приятели! Днес ще си сготвим едно от любимите ястия по всички ресторанти, а именно паниран кашкавал. Разликата е, че нашият паниран кашкавал ще бъде много здравословен и вкусен. Това са ни необходимите продукти. Да започваме! Разбиваме трите яйца. Добавяме някаква мазнина. В случая аз добавих малко разтопено кокосово масло. И пресяваме около 100 грама царевично брашно. Накрая добавяме и щипка сол. Разбъркваме всичко добре. Нарязваме си кашкавала на парчета. Аз реших да го нарежа на две парчета, може и на малки хапки да го направите. И овалваме всяко от парчетата, първо в сместа с яйцата, а след това и в галетата. И печем на 200 градуса за 5 минути. Ето го и крайния резултат. Бон апетит!